Глупчето си няма и представа, че сме обречени. Абсолютно обречени. Запази спокойствие. Вярвам в теб, сине. Благодаря ти за подкрепата, татко. Все трябва да има изход от това. Да, има, но пътят е само един и минава от тук. Няма да захаросвам нещата. Кралството не се е сблъсквало с по-голямо предизвикателство. Нищо лично, Фейриан. Време дойде съдбата си да променим. Сбрани в юмрук, врага си ще сломим. Вървим все напред, в страх не ще живеем. И веднъж тръгнали и няма път назад. И в суд, и в фейк, дори пред всякакви трудности не ще се предадем. Огъни през вода, непознат е за нас, не страха да вървим. Няма да бъде лесно, но единственият ни вариант. Кой е с мен? Време дойде. Домът си днес да защитя силни води. И мен. Само напред.